Здравейте всички, аз съм ProGamer и сега сме в PvP България. И в този клип искам да ви кажа, че правя томбола, в която ще има двама победители и томболата ще я тегля след точно една седмица. Демек сега сме седми, на 14 ще изтегля победителя. Да, и значи първи победител печели Full Enchant Set Sunbreaking, Full Enchant Match, 2 легендарки и 5 Golden Epoch. Втория победител печели Full Enchant Set без Sunbreaking, Full Match и 2 легендарки и 5 Golden Epoch. За да се запишете, пишете коментар запис, тиреника ви в игра. Така, това е първата стъпка. И втората стъпка е да лайкнете клипа. И третата, последна стъпка, но не е по важност, е да се абонирате за мен. Ако не го направите, просто няма да спечелите награда, дори и да ви изтегля като победител. Така, надявам се да има много записали се и съжалявам ако клипа е бъгнат, смисъл сонда ако е бъгнат, защото микрофона ми е малко пребан, ама нищо. Скоро мисля, че ще имам нов и да, чао!